Здравейте хора, ще играем тази игра. Което... Да, ето е. Давай, почвай. Гледай тук. Така, тя е на телефон. Оле. Това зомби си го просиш. Улата. Километража тук изглежда жълт. Не е жълт. Това е много лошо. Правиш. Айде, гледай. Махай, сега ще се гледам тук. Така не гледаш ли? Чакай. Някой ако разбира. Това е. Ето снимките. Това е. Днеска и гаража. Да, ама когато кажа. Тук има... Това е за апгрейдване. Гуми. Стой мирно. Калашници. Това са гумите калашника. Да повече да ти живее това кръглото. Това е буст. Калашник. Това е да тежи повече. Това е бронята. Това е бензина. Има двигател да се купува. Това е нашата кола. Имаме колко пари имаме? Не се вижда много. 1870. Това е другата кола, която трябва да спечелим. Ето, какви различни коли има. Това е полицейска. Много накриво, моля камерата да не го щупи се. Куцата, махай се. Джип, камион, пожарна, голяма фладромлика. Ти бързо пътват. Накриво е.